Дебе? А. Поправите ме, момичета. Ма не е само розна. Маги, като едни добри шаферки решиха да ти ушият в сватбеното. Айде, не прекалявай. Стига. Връща се, виждам я, гледам, държи роза, някакви дървени снимки ли са, рамки ли са. А на какво ви прилича това? А, звукозапис. Звукова диаграма. О, май гад! Беше супер вълнуваща, естествено, като всяка наша среща. Отидохме с едно корабче, някъде 50 минути пътувахме с него и стигнахме до едно римско селище. И беше изключително красиво. И всъщност Алек тогава ми каза, че ние сме на този самотен остров, за да намерим съкровище. Да намеря неговото съкровище, което той иска да ми подари. Тя е намерила съкровището на Алек. Направо невероятно! Уау! Ние трябваше да открием свитъци. Първия трябваше да го намерим в един курник при кокошки. Докато последния всъщност ни отведе до този параклис. Влязохме вътре. Явно сте набожни, все по параклиси ходите. Тя ми се включва за закуска, за обяд и за вечеря с реплики, така че и това не ме е изненада. Влязохме вътре и имаше едно дървено ковчеже. Реших, че там би трябвало да е скрито съкровището. Отворих го и намерих това. Едно мое изречение с моя глас. Това е моя глас. Сигурно е пак някоя поредна нейна остроумна мисъл. Едно изречение, което за него е съкровище и това се случи те благодарение на теб и на това, че ти ми открадна срещата. Спомнете си, че той дойде да ме види. Тогава аз му казах нещо. Какво? Което няма да ви кажа, разбира се. Ти си мъжа на живота ми, ти си смисъла, ти си моето всичко, моята сбъднат сън. Ние сме едно цяло, Вселената просто ни е събрала. Алек, ти си моето всичко, аз съм влюбена още от преди да те видя. Каза ми, че след това буквално е танцува от щастие, защото е чул това, което всъщност иска да чуем и му е супер ценно. След това се върнахме в къщата на Коста си жена му и там си запалихме барбекю, имаше риба, зеленчуци, аз направих домашна лимонада. Рецепта да си я запишете. Просто седнахме и си разказахме за животите, начина по който живееме, начина по който дори заспиваме вечер. А еднакъв ли? Моля? Еднакъв ли? Кое? Отговора ли? Начина по който заспиваме. Поред теб. Не. Не, разбира се, просто се интересуваме един не, от друг. Не, значи толкова пък енергийно. Нещо те е случило и не сте се мачнали в това. В това, не, но в много други неща, които очевидно да, те предразнят. Но е нормално, да, разбирам те напълно. Аз на твое място бих се дразнила, Вики. Да, защо си мислиш, че се дразни, Маги? Но ми това показваш очевидно. Най-вероятно се дразни от това, че аз съм щастлива, че Алек ми обръща внимание. Със сигурност това я дразни още повече. Не знам, що на мен също не ми беше интересно сега да слушам. Смисъл, втори път я кани и вече съм отекчена. Ама не, някой ми прави впечатление, че е доста нервна. Не, някак си екзалтирана и влюбена, по-скоро нервна. Виж на всяко питане и тя отговаря като змия. Аз не искам да заобея, все едно ми покой да се оправя семията. Също си, заобщо не ме интересува как им е минала срещата. Абсолютно нищо не чух, дори от разказа им, само някакви такива откъсъчни части. Дори на моменти просто е така искам да се облегне, просто да си отдъхна от така дългия ден, защото ние все пак цял ден шихме. Вие какво правихте обаче? Защо шиете това? Имало е пак прислужници и кралици. Не, не стига толкова. Какво? Всички сме шивачки този път, няма ли? Да, и сме на два отбора. Ей, това е нашия отбор. Това е нашия. Добре. Да. Другият отбор е там. Така. Те са готови отдавна. И Алек ще трябва да избира един от двата костюма, които правим. И да го облече на коктейла. А тези, които спечелят, отиват на коктейл, другите остават тук. Ще си избудат очите тая вечер, според мен. Обаче залога много е висок залога. Някои от отборите ще си остане в имението.
Няма да ви е леко, ама си струва пък. Ти да извади риската. Извади риската. Да си ми е важно. Погрижа за костюмчето и за риската аз. Е, аз си изнесах, чух, че пералнята изпра, имам си други занимания и не мога да отделям повече време на Мак Маги и нейните лайф коуч съвети, защото все пак аз курса и още не съм си го купила. Сега ползвам безплатната версия, ама тя не ми допада и предпочитам да се изнеса. Ох, ние сме прекалено фокусирани и вманячени вече. Ние сме се побъркали днес цял ден. Не сте спирали ли въобще? Не, изобщо. Ще стане много хубаво. Вярвам във вас. Аз съм за този отбор. Айде. Вече съм скапана. Не сме спрели да шием цял ден, буквално цял ден, но пък си заслужава. И силно се надявам нашия костюм да е по-добър от този на другия отбор.